Ако ви се е случвало да се озовете в търговски център и да си тръгнете оттам щастливи с пълни торби и изпразнено портмоне, след като сте се скарали с любимия или с най-добрата ви приятелка, то следващият материал определено ще ви заинтригува. Всеки човек е усещал магията на новата вещ. Когато облечете нова дреха или чифте елегантни обувки, вие се чувствате по-уверени, по-привлекателни. Новата придобивка отразява стремежа на хората към удоволствие. Това е допинг за тяхното психическо здраве. За шопинг терапия говорим тогава, когато купуването на вещи вече задоволява не нашите физически, а нашите психически потребности. А какви психически потребности задоволява желанието и нуждата ни да купуваме? Най-вече чрез купуването ние си доставяме удоволствие. Всеки един от нас, като човешко същество, се стреми към удоволствие. Ние сме така устроени. Стремим се към нещата, които ни харесват и по всякакъв начин гледаме да избягваме нещата, които ни притесняват. Купуването на нещо ново ни доставя удоволствие поради факта, че идентифицираме себе си с този нов предмет. Или самата възможност, че ние вече можем да си го позволим, ни разтоварва вътрешното напрежение, което носим. И в това се състои терапевтичния ефект точно на шопинг терапията. Което няма нищо лошо, разбира се. Ако можем да си позволим да пазаруваме, окей. Според вас, често ли хората прибягват до пазаруването, когато примерно са потиснати, да лекуват така определени травми? Може би за разнообразие. Вместо цял ден да си затворен вкъщи, излизаш на пазар. Ако си тъжен и отидеш да си купиш една дрежка, после човек как се чувства? По-весел, разбира се. Защо? Заради новата придобивка. Не знам точно. Случва му се нещо по-различно през деня. А когато тези покупки много зачестят и в един момент вече купуваме просто защото не от необходимост, а защото сме свикнали, тогава вече една такава шопинг терапия не отива ли в крайност, в някакво болестно състояние? Да, има и такива хора, всичко е според възможностите. Някой път може самото разхождане по магазините може да ви разведри. А намалението, в които сме сега, стимулират ли хората да пазаруват повече? Според мен да. Защото все пак нещо, когато е на 50% намалено, желая си да си го купиш, няма да остава възможност и сега вече при по-ниската цена по-изгодно. Има клиентки, които пазаруват редовно от нас, от сорта на клиенти, които са доволни от предишни тяхни покупки, от самата стока, от качеството и съответно решават, че трябва да направят и следващата си покупка от нас. Разбира се, за някои може да се превърне в шопинг мания, примерно, към самия тип, че им харесва самото пазаруване по принцип, а някои конкретно са се насочили точно към обувките, примерно. И всяка жена има нужда от различен тип обувки, спортно-елегантни, по-официални, в зависимост от стила, който се облича, но за да бъде по-разнообразна и някакси да може да е по-атрактивна, има нужда от всякакъв тип обувки. Вече зависи от възможностите на всяка жена, но аз съм сигурна, че ако имат такава финансова възможност, биха имали много обувки. Шопинг терапията е новото лечение на стреса според различни агенции и медии в Европа и отвъд океана. И най-вече там, където кредитните карти са част от ежедневието и дамите могат да обикалят магазините до припадък. Кога обаче шопинг терапията се превръща в шопинг мания. Страстта към покупките може да стане истинско заболяване, ако премине границата на разумното. Още в древна Индия чувството за мярка се е смятало за добродетел, като добрината и скромността. Отсъствието на мярка в пазаруването може да се превърне в сериозен проблем. При това от страст в кавички към пазаруването се разболяват не само богати хора, а пред болестта, както се казва, всички са равни. Почти няма жена, която в гардероба си да няма някоя вещ, никога не е облечена, но купена просто е така, в момент на еуфория, в момент, в когато искаш да направиш нещо,
да кажем нещо лудо, влизаш в първия, втория магазин и купуваш нещо съвсем неподходящо. Но в момента, в който купуваме тази последствие се оказва неподходяща вещ, ние разтоварваме нашето напрежение, доставяме си удоволствие, кефим се, да го наречем на популярен език. Самата обстановка на магазина, това обширно пространство, тези много непознати хора, всеки от тях е зает със своя си свят, вече ни дават едно усещане за релакс. Ние излизаме извън състоянието на собствените си тегави мисли, попадайки в тая нова обстановка. Така че самата обстановка на магазина, особено на големия магазин, синдрома на мола, така да го нарека, вече има върху нас успокояващ ефект и терапевтичен ефект. Независимо дали ще купим нещо или просто ще гледаме и ще ходим по магазина. Ходенето на пазар, за да си купим нещо, помага ли да си оправим настроението? Понякога да. В моя случай ми помага, кога съм ядосана и излеза на пазар, това ми помага. А когато покупките зачестят и вече не ги купуваме поради необходимост, поради навик или някакви други причини, тогава тази терапия може ли да се превърне в нещо като мания? Ами не знам, обаче аз не пазарувам нещо, което не ми трябва. Когато ми трябва, тогава пазарувам. Само когато е необходимо? Да, когато е необходимо. А има ли според вас много хора и в България, които са болни от шопинг мания? Ами мисля, че има. Мисля, че ги има, обаче аз не познавам такива. Увлечени от желанието да потребяваме все повече и повече, да притежаваме тези или онези парцалки или модерни обувки, без дори да имаме нужда от тях, бавно и постепенно ставаме зависими от пазаруването. Подобна шопинг мания ни довежда до нов стрес. Това важи в пълна сила за онези дами, които сами трябва да изплащат сметките по кредитните си карти. Какво да правим, ако и ние сме попаднали в този водовъртеж? Границата е много тънка между това състояние на шопинг терапия и състояние на шопинг мания. В момента, в който ние започнем да заместваме всички други удоволствия в живота с пазаруване, това вече е знак, че сме прекрачили тази граница. Нашето пазаруване от терапевтично се превръща в маниакално. Това е момента, в който ние не можем, има такива случаи, не може да изкараме деня си без да сме си купили нещо ново и съвсем дребно. Как да излезем от това състояние? Много е добре, ако имаме човек, който да ни помогне до нас, но както и при други такива състояния, нещата опират до това сами за себе си да осъзнаем състоянието, в което сме. Ако започнем да си налагаме силово дори, днеска нищо няма да купя, надали ще оправим бързо ситуацията. По-скоро бих препоръчала да намерим и да се впуснем в друг вид удоволствие. Стига да искаме удоволствие около нас много, освен пазаруването. Ще ви предложим още няколко хитринки, които може да ви бъдат полезни в стремежа да се ограничавате и да се предпазите от банкрут. Знаем, че в големите магазини от всякъде ни обгръщат лъскави витрини с примамливи оферти. Затова ви съветваме да пазарувате в по-малки магазини. Не взимайте със себе си голяма сума пари или кредитна карта. Освен това, записвайте разходите си. Ако тези неща не помогнат, просто възложете пазаруването на друг член от семейството ви. Ако от общото се обърнем към частното, накратко ще обобщим, че в България, поне за сега, няма много болни от шопинг мания поради икономическото и социално положение на хората. Желанието да пазаруваме, когато има сериозни намаления, нашият психолог обясни със стремежа да се презапасим. Шопинг манията, така да е нарека, по време на големите намаления, ми се струва, че за българина има едно друго измерение. Ние пазаруваме, защото искаме да се презапасим. Все още го има този синдром. Сега е по-евтиничко, може да не ми е необходимо, но нека да си го купя, защото утре не се знае какво ще става. Но пак казвам, ако имаме възможност да си доставим това удоволствие по този начин, защо не? Нека да го направим. Понякога човек като пазарува, оправя ли си настроението? Да, в повечето случаи. И после как се чувствате? По-добре.
А когато някой път ви е нервно, криво, прибягвате ли до този ход да отидете да си купите нещо? Да, първото, че това в днешно време е много модерно, шопинг терапията и подобни неща. И да, прибягвам. А възможно ли е шопинг терапията да се превърне в шопинг мания? Да, възможно е. И кога става това? Ами, когато не знаем как да пазаруваме и в какви... и с мерки по-точно. Тоест, когато вече пазаруването няма граници. Да. И пазаруваме неща, които не ни трябва чак толкова, обаче сме свикнали да го правим и... А един човек, който, да кажем, си позволява да пазарува доста често и го прави просто защото вече му е станал навик или някакси не се чувства добре, ако не пазарува, как би могъл да се откаже от това? Би могъл да се откаже от това, когато вече няма пари. Този тип шопинг мания за нашето, за българското общество все още няма, да ги нарека, няма голяма популярност. Това е по-скоро състояние, което е присъщо за силно богатите страни. Това е синдрома на богатата страна, като в Америка, Западна Европа, дори в Америка, където е много популярна груповата терапия за какво ли не. Груповата терапия за пазаруване там е изключително популярна. Конкретен пример дори ми идва на ума. Жена, която в продължение на една седмица си купува 10 чифта обувки. То е ясно, че поредният чифт обувки няма да я направи нито по-щастлива, нито по-доволна, нито по-секси. Ако в себе си наносите тези усещания, то обувките няма да й помогнат в това. Това вече е знак, че има нещо, което не е така. Тези обувки вече не задоволяват, както казах, физическата потребност, задоволяват някаква друга потребност. Но тази друга потребност се задоволява само в момента на покупка. Тоест тя е много краткотрайна. Аз съм имала случай на такава жена, която беше опознала добре себе си. Знае си, че във този момент разтоварва вътрешното си напрежение. Доста бяхме говорили за това. И възприехме един такъв модел, да го нарека на терапия. Окей, всеки ден ще си купуваш нещо, но за да няма нарушение на бюджета, тя възприе тактиката всеки ден по нещо по-евтино, след което прибегнахме към всеки ден среща с приятелка. Тоест, вместо купуването, разговор с приятелка или с близък човек, един вид като заместител разтоварване на това напрежение. В каквото и настроение да изпаднете, преди да хукнете към най-близкия магазин, първо пребройте до 50. Ако това не помогне, все пак идете, но не купувайте нещо за себе си. Празниците в годината са много и рано или късно покупката ще ви влезе в полза.